Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Squid Game. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да чубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така да ви напомня, че днес в 16.00 съм нажива Facebook страницата ми, линк към която ще може да открите най-горе в описанието. Освен това в 19.00 започваме един шоу матч на CSGO срещу отбора на Китодар. Ще бъде голям цирк, ще има размяна на играчи и така нататък, така че не изпускайте днешния стрим. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айде, монстъре. Ела да те схрускам. Ето виж, сега на стълбите съм първи, което означава, че ще спечеля всичко. И сега умира първи. Ако умира първи, по-спорът, аз съм първи. Няма да се върна получи в този сервер, ще си играм другия. Аха, дето мога скачаш на стъклата. Не ще ги читвам. Его монстъра пак и при мен. Идвайте наляво. Гледай го той, брат. От най-дясно тръгна към най-ляво. Еми, малко да походим и без това имаме време. Прото със стария му никнейм. Аре на криница. 295. Това се е, намериме. То на мен даже не ми даваше да сложа BG едно време. Пускай ме да ходя. Аз се кача на монстъра на главите на конч. Тифи ме как мога герой най-много си личи от всички. Ех, ех. Това пред мен умря май. Не половината му напри. Не. Ау! Ай, зелено да е. Ау! Ау! Ай, виж го това кокалесто момичето, брат. Брат, тя много рискува, бе. Опа, Леле. Добре, доста оцеляхме. Искам да мина. Човек на тая ръцеца е като кокалчета. Айде, GG, браво. Мисля, че ще любира края, точно се надява нещо. А, я виж, това ми мачва името. И аз имам 5 единици. Просто си намери любовница. Или приятелка. Хайде, бе. Soulmate, бе, soulmate. Така, на мен ще ми даде... Мен ми е още черен екран. И на мене. Черен екран ще ми даде. Ехо. А, сети се. Та не се притеснявам каквото и да ми даде. Защо съм до него, а не пред него. Ще ви скеви да умре монстъра. Защо сме гръб в гръб. А защо то пич не прави бисквитка? То си е платил, брат, аз съм звезда. Точно казваш, че звездата е най-гадното. Чудо. Да. И аз съм звезда. Ама са направили линията много по-дебела, преди беше тънка, фро. Преди беше около 6 пъти по-тънка. Чакай, брат, нещо много счупено тук. А, покрях звездата. Чакай, аз я направих, дори няма довърших. Аз да няма довърших. Какво се случи, аз не съм... Да, последната ли... Ама чай, ти направи ли или умря? Не бе, жив съм, пукнах я леко, не знам какво стана. Да, последната линия на звездата не се зачита винаги, не знам защо. Сигурно, защото я откъсваш направо. Това е вариант. Мале, обаче има доста трупчета. Един, два, три, четири, пет, шест, седем трупа за момента. 8 май. Един на парзалката. Горкият човек. Поне умря, като се парзаля. Фро, аз качим тука. На мен ми беше чадъра. Монстър, качи се тука. Фро, тук е сродната ти душа, ела. Верно. Вече е твоя. Ти откри своята принцеса. Така като рушка, брат, пред бока. Саже, много брутално да се падна също нея на марвелите. Ау. Ще оставим 14 човека и после на марбалите ще сме... Ау, много лошо. На стъклата ще сме много малко. Човек. Сега, Василия, го купи това Lights Out. 14... Не, дей, го купува. Е, ще ти имаме и те ще ги избиме. Да, ще ги избиеш. Аз искам да... 2 минути! Василия на марбалите, да имам... Имам пари, $350, мога да ги чубим. Давай, давай, давай. После, много хора сме. Много хора сме. Ай, няма смисъл, Фрон, али значи така ще пречим само. Не бих казал, защо ми показва зелено на... Не се притеснявайте, сега ще избра половината... Така да, ма ще трябва да убием и монстър, нали знаеш? А, що? Ако не си се ме убиеш. Първи тим, нали? Да. Аз монстър... Е, даже първи съм гласувал, гледайте. Аз съм някъде по-назад. Аз съм трети. Аз отново някак си съм първи. Е, защото първи влезе. А, пак ми дава много. А, бях 10 и забрах щата към върху лентата. Е, ние ги скъсахме. Добре, чай, че се стресър за малко. Геройчето ми скоро ще увисне. Нула точки! Отбор печели.
Айде, мачкай! Кръц! Сурната душа умря. Му се метна. Вече другия сбор. Монстъра! Как се метна, сега ще ме изкеви да умре, брат! Той изкочи долу! Ако няма по този рад, директно си лепка, брат, няма да се има отново. Така, 14 човека, сега ще станем 7, много лошо. 9700. Ауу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 уu Е така, нали помниш, бро? Ние сме падали за стъклата, брат, и някакви излизат от там. Да, просто те се показаха пред вас и ви чакаха. Да, и такива ни викат хай. О, не, ми кажа, че съм... Чакай да се отдалеча от фротове, да не съм срещу ли някой от вас. Ето при тази жена. Не, ако си срещу мен, може да ставиш... Изглежда ми некадърна. Изглежда ми некадърна, да, моля. Бъди некадърни. Най, добре да се паднеш срещу АФК или човек, който не знае да играе като тебе. Брат, аз срещу някакъв рандом съм. А той изглежда пейджи. Аз съм срещу Дашута 5639. Аз съм срещу никой! Срещу роботи, срещу роботи, май. Ама аз не виждам, нямам нищо. Чакай. Брат, даре ме пусна директно напред! Не, бати. А, не, това е невъзможна игра. Това е невъзможна игра. Това е невъзможно. Това не се играе. Аз и още един пиш, брат, сме напред директно. Без да играем. Как да го засиля? Монстрът цъка извън това, бе! Казах ти! Показах ти преди! Там може да игра при мен. Дърт пърсън! Ти гух ли си? А, ще загуба. Ще загуба. Айде, монстър, пак го пръснаха. Не мога да игра. Толкова скапа на шелефт, брат. Много скоро шелефт. Е, ще дойда му. Ама сила е до мен да всичко отгоре. Аре, бе, не, е, монстъра нищо не направи. Това не бях аз. А. What? Его бе, изкара топка! Това друга е изкарал, две, ще умра. Монстъра изкара топка! Аз ще му преча. Това при мен е стрелно назаде. А най-лесната и гнусна... То, не ми кажа, че ще вземе две топчета сега, защото изкара и другото. Нали не работи така? Не бе, но това е това монстър за това. Его бе! Не, ревайв. Падна. Робокс, а, няма робокс. Не, не ми брат, не мога да направя това. Фрото е жив! Фрото е жив! Да, да го чупи някъде. Знаеш какво стана при мен, Василий? Три топки си! Ами 50 пъти, брат, за да го играя това, за да се научи човек. Буквално, да, даваше само назад, в смисъл, виж как са подредени при нас, четири. Да. Буквално тя, защото... нямаше как да се бутна, тя винаги ги даваше назад, аз просто последния път бутнах и четирите топки и просто он я застрела. А бяхме 3 на 3. И сега трябва игра още човека. Така, стъкла! Фродо, трябва да си съсредоточен. Защо сме само 4-ма? Ми, защото един я падна от стълбите, брат. Има още един по принцип, не знам къде е. Ето го. А, ето. Предпоследното е вдясно. Да знаеш. 25 пъти по-добър. Второто е дясно. А, добре, еднакви са ни. Първите две от двете страни са вдясно. Така. После четвъртото е ляво. Така. Идвай. Дясно. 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 Ляво. Така, добре. Минахме го половината. Доста бързо. Е! Кой ме избута? Фро! Не бях аз, аз нямам бутаме. Ето с ангелската глава. Един от двамата е. А, то е по-скоро ръба Игор ли какъв е? А, то където мен ме би. А, то трябва да загуби черния. Фро, ако искаш, можеш да умреш, за да приключи по-бързо. Айна! Фро, искам да спечелиш заради мен! Не, моля да се умри човек, за да приключваме по-бързо и да почнем. Вижте ги бута, човек! Дясно, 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 до последното, стой! Спри, спри, спри! Не скачай, не скачай, не скачай! Виж къде е последното! Не, ви бута. Не, виж къде е последното! Виж къде е последното само! Лошо. Човек, то бутна двама. Значи бутна и нея. Не, те май са в отбор. Джим Урдай. Чакай. Ще бутне. Верно ли? То не къв трайхард. Не, то си е pay to win. Джим Урпай. А! Стой! Тя тупи трайхардър и в то умрел сървъра, бе. Гледай го, брат. Не! Скачай! Давай на някъде! Не, бе, бягай напред! Фро, рискувай наляво!
Не, не, няма да рискувам. Той ще бие иначе. Давай! Фро, така правиш грешка. Давай напреде. Не напреде, наляво. Напреде. Гледай го кафе, ще умреш, Фро, от глупости. Фро! Той иска ме бутне. Ама ще те бутне, махай се! Направо се издазвих като гледа. Василий, ти ми викаш вляво. Еми, изгубих, спечелих, какво да направя? Бах ти мизерника. Добре да го рискуваш и да не оцениш кое, отколкото това да те избута просто. Платен руснак гаден. Добре. Много мразя, когато една безплатна игра е pay to win. Буквално, ако някой даде пари, за да си купи бутанията, които, ако не се лъжа, са ето тук, да. Идвате тук и виждате колко струват 10 бутания са ви 50 робъкс или там каквото се води. Но това нещо струва истински пари и то... почти 10 кинта. Та не знам какъв човек трябва да си, за да дадеш пари за такова нещо. Буквално проваляш кефа на останалите. С това, че си платил. Да, айде ако е за някакво видео да тролиш, наистина може да стане забавно. Та, въпреки че загубих, мисля, че се представих доста добре и имах реални шансове за спечелване. Реално ако не ме беше блъснал този, щях да стигна на финала със сигурност. Но както и де, надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите пълен коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.